Очертава се ранен натиск пред вратата на домакините и тази топка е изключително опасна. Стефано Кунчев успява да се намеси и при добавката. Две брилянтни изяви от вратаря на спортист. 6 минути без нарушение после и незабавно. Подаването напред се оказва перфектно за Ариф Ферадов. Ферадов в наказателното поле. Шейтанов спасява. И в рамките на няколко секунди от ситуация пред вратата на Стефано Кунчев, спортист изглежда няма достатъчно бързо да организира своята атака. Въпреки това нападението продължава, за да се стигне до този удар. Това вече изглежда обещаващо. В наказателното поле пас е насочен към Георги Николов и ето как Кирил Янакиев, появил се от пейката, е този, който дава аванс на спортист Своги. 54-та минута, спортист Своги се тегли София. Асен Чандъров, Атанас Кабов, този път надхитри съперника си Атанас Кабов в наказателното поле. Хладнокръвен, безпощаден. Септември изравнява резултата срещу спортист. А посланието при тази радост от Атанас Кабов е повече от красноречиво. Септември